Здравейте ви, Букс! Днес ще играем Happy Wheels. Нека да си изберем едно мапче да поиграем. 100% цяло едно невъзможно. Нека да видим. Хопа. Не. Фак. От вчера играя тази игра и ме впечатли доста. Аз обичам такива игри с кръв. Хоп. Дай. Охо, доста силно експлодирах. Дай. Това наистина е невъзможно. Но аз ще го мина. Защото съм MLG. Не. What the fuck? Какъв глупак съм аз, бате? Не. ОМГ. Какво става? Какво се бъгва тази игра? Жив ли си, бе? Жив ли си, бе? Скок. Не. Мисля, че ще трябва да застана една това отгоре. Но няма да успея. Ай. И отново не успях. Ще играем друго ниво. Няма ви занимавам с това тъпо ниво, което не мога да мина. Защото съм много слаб, защото играя тази игра вчера. Тиди. Мисля, че на този пич му отиде полови орган. Без крак. Това ниво не ми харесва. Ще потърся за някой сорт трол, защото те ме най-кефат. Ето го. Хо-хо. Ихи. Пръснах му главата. Джастин Бибър ще му еба майката. Той... Не. Заклах се. Фак. Но добрата новина е, че заклах и Джастин Бибър. С начало сега ще фърляме. Опа. Мисля, че си забих 2 меча в главата. Ще чакам първо да се спална всички мечове и тогава ще играем. Така. Има лек бък на този мап, защото отначало не можеш да фанеш по-малко от силно 7-8 меча. Джастин Бибър сега ще си отиде. Домино стайл. Аре, фай шибания меч, бе! Вчера пък докато разуча с кое копче се фърля меча, с кое се фаща по-скоро. И не мога да взема последния меч, както виждате. Не, ще го фана. Кой да убия? Master of Happy Wheels или нинджата? Никой. Фейл ще го играя отново, защото ми много харесва. Реших да ви покажа тази игра, тъй като много ми хареса. Оп. Един падна. Надявам се и на вас да ви хареса. И това ще бъде първият ми клип.
По-натам може да качам на Майнкрафт и на други игри. Главно ще качвам на Майнкрафт. Да видим някое друго ниво. Кое? Surf on Neon. Това ме заинтригува. Да видим. Neon Surf Part 1. Уху! Интересно. Дай газ. Хепи сърфче. Не знам дали ще качвам този клип някъде. Чуя се, но мисля да го кача на VBOX. Това става вече доста банално. Само хода по някакви... Дали ще скоча? Финиш! Мисля, че ще има и Part 2, защото пише 5000 плейс. Вече има 53 000. Я да видим това. Това също е някакво невъзможно. Да видим. Но това мисля, че са мини. Видим, не. Ще задействаме така. Оп, избутах тази мина. Това е добре. Сега видим как ще излезна от тук. И дали няма да фейлна. Не. Не, заглавих се. Газами, охо. Скок. Дай. Ще мога ли въобще това да го прескоча? Скачам на него, но не мога да нацеля точно как. Дай! Опа! Мисля, че останах без глава. Стартваме левела. Ще опитам да се изстрелям някакси. Оп, дай! Мина го! Yeah! I'm the best! Тън. Random level game. Опа, къде влязох? Old school. Да видим old school. Хо, избягах? Не. Фейл. Тръгваме. Не. Мисля, че ме заболя точно в гърлото. Той. Милият човечец. Хо, избягах с малки болки в газа. Опа. Станах на шиш. Ако искате тази игра, ще ви дам... Тя се игра онлайн, ще ви дам линк в описанието. Не се опитвайте да си я сваляте. Скачаме. Ще опитам този път малко по-бавно да хода. Но пак се заколвам. Сега газ. Ще опитаме отново. Какво съм толкова бе? Само натискам fucking space. О, така мисля, че ще успея. Трябваше и другия крак да ми падне, за да мога да съм без крака. Мисля, че така ще стане. Сега ще пробваме.
ще се изхвърля директно, няма да хвана бавно. Не успях. Последен път. Но само един крак ми падна. Сега вече... Максимум го опитвам още 3 пъти и ще спра. Фея. Какъв е това скапан бъгве, човек? Майка ти. Супер. Така, без крака съм. Какво направих, бе? Защо не спрях, бе, човек? Последен път го опитвам. Сега ще умина. Не, добре, последен път. Само да мина там и не го ли мина пак. Се отказвам. Все пак го играят вчера. Умрях. Ще опитам на друго ниво, все пак е за отскул, аз играя само едва от вчера. Мисля, че видеото вече става доста дълго, ще 2-3 минути, ще 1-2 мапа и ще свършаме. Мега Harpoon Run, мисля, че това ще бъде интересно. Да видим. Ого, ето го и стигнал ми. Сине, къде отиваш? Право в гушата. Минавам. Чао, сине, ще продължа сам. Опа. Тай. Татко, жив ли си? Да, сине. Жив съм. Но не. Сега минавам. Дай мисля, че тук ще стане. Опа, не нам става. Чао, сине. Минавам съм. Тай. И отново бях разкрачен. Ще опитаме вече последен път. Ако не стане, ще се пробвам да ви покажа още един мап. Там. Отново бях разделен на две. Виждате на какво ми се закачило, нещо като наденичка. Но стига толкова. Да видим Wheel of Fortune. Да видим това някакво колело на късмета. С кой да играем? Айде с този. Ганс. Ще мога ли го мина още с този човечец? Ще карам назад. Какво ли ще видя? I give you 30 sec. Wow, good luck. Ще успея ли да удържа 30 секунди? Не удържах. Ще си сменя героя, може би с дядо Коледа. Ще опитам. Той може да лети и предполагам, че нямаме боли толкова. Ще опитам да издържа 30 секунди. Мисля, че вече някъде около 10 съм издържал. Мисля, че ще издържа. Не. Жив съм. Мисля, че издържах 30 секунди. Ако това още означава, защото не съм много добре с английския. Пише How long can you survive? Колко дълго можеш да оцелееш? Давам ти 30 секунди. Видим. И това беше от мен.
Надявам се клипа да ви е харесал. Аз съм Мъсъл Мисив и довиждане. Пожелавам ви весела нова година и късмет. Чао!